Добре дошли отново в канала на iMyPhone. Поради огромната популярност на WhatsApp, много потребители трябва да прехвърлят историята на чатовете си от iPhone към Android, когато сменят телефона си. Много хора се чудят как да прехвърлят WhatsApp съобщенията си към Android. В днешното видео ще ви покажем не само безплатен метод за прехвърляне на WhatsApp, но и официално поддържан начин за трансфер от iPhone към Android. Ако изберете само текстови съобщения, можете да прехвърлите до 4000 съобщения наведнъж. Ако съдържат мултимедия, снимки, видеа, максимумът е 1000 съобщения. Стъпка 1. Отворете WhatsApp на вашия iPhone и влезте в разговора, който искате да прехвърлите. Стъпка 2. Натиснете върху иконата с профила, намерете опцията «Експортиране на чата», след това натиснете бутона «Споделяне». Изберете имейл и изпратете съобщенията чрез вашето имейл приложение. Стъпка 3. След като имейлът е изпратен успешно, влезте в пощата си от Android устройството, за да прегледате историята на чата. Това е задължителен инструмент, ако искате да прехвърлите цялата история на разговорите си с едно кликване, без загуба на данни. Стъпка 1. Кликнете върху линка в описанието, за да изтеглите iMyTrans. Стъпка 2. Уверете се, че iPhone е настроен като източник, а Android като цел. Ако не е, натиснете «Размени». След това натиснете «Прехвърляне», за да започне трансферът на данните от WhatsApp. След няколко минути ще можете да видите всичките си чатове и файлове на новото Android устройство. Аз вече виждам историята на разговорите си на новия си телефон. Това е всичко за днешното видео. Ако имате въпроси относно прехвърлянето на WhatsApp от iOS към Android, не забравяйте да се абонирате за нашия канал и да ни пишете в коментарите. Ще ви отговорим възможно най-скоро. До скоро!